Кои са актуалните тенденции в автомобилния пазар у нас и по света? Това ще разберем от разговора с журналиста Илия Селектар. Здравейте! Здравейте! Какви са впечатленията ви от автоизложението в София? То е 21-то поред, ми казахте преди малко. Да, наистина. От няколко години насам то се провежда през година, което го прави още по-интересно, защото на две години разбирате, че нещата доста се променят. Тази годишното изложение за мен е на по-високо ниво определено. Штандовете са много по-елегантно направени, с много по-добра визия. И освен това, като че ли има повече въздух и повече възможност за обикаляне на автомобилите, за запознаване с тях по-близо. И надявам се, че посетителите ще могат да оценят тази... Да, което е едно улеснение за тях. Кое е по-особеното, това, което прави впечатление при предложенията от различните компании на фона на действително намаляващите продажби в последно време в Европа, пък и у нас? Аз не бих казал, че има някаква голяма особеност и голяма разлика. В нас от 2009 година сам има статукво на пазара, бих казал, че нивата на продажбите се запазват. Даже тази година, като че има съвсем лека тенденция на нарастване. При новите коли? При новите коли. Особеното тук е, че увеличението е най-вече за сметка на премиум автомобилите. Дори леко парадоксално да речем, продажбите на BMW изпреварват тези на Great Wall, което е малко... Как си обяснявате този факт? Защото имаше така едно мнение, че тук се купуват просто по-евтини автомобили, които след това се изнасят зад граница. Това е така, но не важи за новите автомобили, защото масовите продажби, ако речем и масовите придобивки са за сметка на автомобилите втора ръка, все още продължава тази огромна диспропорция между цифрите на годишните продажби на нови автомобили и на автомобили втора ръка, 1:10, 1:12, при положение, че се продават 20 000 нови автомобила на година и 200 000 втора ръка, вие виждате. Естествено, и при втората ръка се наблюдава един стремеж към търсене на по-качествени автомобили. При появата на интернет пространството, при обявите на някой по-добър автомобил, той моментално изчезва и бива продаден. Има и ръст в продажбите при автомобилите втора ръка, така ли да разбирам? Освен при новите. Не, напротив, там има свиване, защото бяха около 300 000, сега са 200 000, но пък за сметка на това по-високо качество. Малко по-високо качество и малко по-високи цени в втората ръка. Това е... За съжаление, това е положението. Ако говорим за реални мерки на пазара на нови автомобили, би трябвало да бъдат между 80 и 100 хиляди продажби годишно на нови автомобили. Ако, отварям голямата скоба, ако не е този безпрепятствен внос на автомобили втора ръка у нас. Той пречи на другия пазар. Да, наистина. Може ли някакви мерки да бъдат взети? Така една голяма скоба отворихме сега, но пък е важно да кажем всички тези неща. Как да ви кажа, значи всички правителства от прехода от социализъм към демокрация не полагат нужните грижи в тази посока. Можеше, действително, като член на Европейския съюз, ние не можем да слагаме бариери, мита и всякакви ограничения. Напротив, има свободно движение на хора, на стоки в рамките на Съюза, но можеше да се вземат някакви мерки по отношение, да речем, на изхвърлянето от автомобилите. Можеше да се направи така, че един автомобил, който е, да речем, на 15-16 години и изхвърля тройно повече въглероден двуокис от един нов автомобил, да бъде обложен с някакви допълнителни данъци. Бяха наложени някои такива данъчни ограничения, изисквания? Да, обаче не ги приемат, за съжаление. Явно, че има силен натиск от страна на вносителите на автомобили втора ръка. Който, но и жизненият стандарт в България е нисък и трудно обикновения българин, средностатистическия българин може да си позволи една нова кола. Ами вижте, значи ние пък отиваме в една друга посока. Това не е точно така, защото при новите автомобили така наречения тренд или насоки в развитието и продажбите е основно вече в така наречените бюджетни автомобили.
Това е един сектор от пазара, в който никой сериозен автопроизводител не може да си позволи да отсъства. Реално погледнато, един автомобил нов в рамките между 12 до 20 хиляди лева, казвам, с ДДС, при едно разсрочено плащане излиза около между 200 и 300 лева на месец, която не е сума, тя е равна, да речем, на сумата, която плащаме за парното. Кое би отпушило пазара? Пазара... На нови автомобили, тези бюджетни автомобили. Грубо казано, отпушването на пазара може да дойде само единствено с увеличаване на доходите. Това е основното. Няма как държавата да се намеси тук с нова регулация. Държавата би могла да направи някакви регулиращи мерки по отношение само на старите автомобили. И на иначе не виждам как. Другото, което е, но за това трябват и много средства, е да се приложат програмите, които извадиха, да речеме, в Англия, която е единствената страна, между другото, в Европейския съюз с увеличение на продажбите. Това са програмите за изкупуване на стари автомобили или при закупуването на нов и връщането на стар автомобил се ползва съответно или данъчни облекчения, или директно парични подпомагания. И това действително... Има ефект. Естествено, че има ефект. Ефектът е двоен. От една страна се повишава безопасността на движението, което е изключително важно. Защото, знаете, човешкият живот няма цена, не може да бъде оценен. И второто, което е съответно замърсяванията от автомобилите падат драстично. Новите коли изразходват много по-малко горивен ресурс, което съответно се отразява и в изхвърленията от тях. Въглеродният двуокис, знаете, отрова. Няма... Добър пример давате от Великобритания. Ще видим дали пък под някаква форма няма и в другите европейски страни, дай Боже, в България да бъде приложена една такава политика. Казахме обаче, като цяло за Европа, тенденциите са на спад при продажбите. В какви размери? Ами, има едно устойчиво спадане на общите продажби на европейския пазар от рамките на 7-8% годишно. Което обаче не важи, бих казал, за... Това, и ние тук до някъде сме европейци. Не важи в сферата на премиум автомобилите. Тоест, трите големи немски марки, които са абсолютно така с премиум насоченост, те вървят нагоре. Дадоха ли ефект в този смисъл оздравителните мерки, програми, които бяха предприяти, за да подкрепят някои от европейските автомобилни производители, да кажем за Opel? Ами, зависи от коя страна го погледнете. Оздравителни мерки от страна на производителите значат съкращаване на работна ръка, което е не много приемливо от страна пък на просъюзите на хората. Имаше финансов ресурс, който беше насочен да. Към компания. Има един интересен парадокс, който се получава. Може би, благодарение на този натиск на обществото против съкращаването на работните места, довежда до връщане на част от производството от Азия към Европа, което е много интересен момент. Даже бих дал за пример Шевролет, които се говори, че ще спрат производството на някои от техните модели и ще ги прехвърлят в Европа. Явно, че това естествено има и икономическа основа, защото не знам точно какви са възнагражденията в Южна Корея на работниците, вероятно, но може би вече са изравнени с тези в Европа. Само, че Рено пък прави обратното. Те отиват в Китай. Отиват в Китай всичките. Това е задължително, защото Китай е една бездънна яма. Аз имам лични впечатления от пазара. Били сте пазара. В Шанхай, ми споделихте да. В изложението от преди месец. Действително бездънна яма, там е нещо уникално. Шанхай е най-голямото автомобилно изложение, което съм бил. Аз съм бил на доста изложения. 16 огромни палати, всяка една от които може да побере пловдивския панир вътре, така леко с леко изхвърляне. Но действително е нещо уникално. Особено палатите, които бяха посветени на европейските производители, там беше невъзможно да се влезе. Имало е много посетители. Невъзможно да се влезе. Пазара е страхотен. Казват, нали, че има лека стагнация на пазара, обаче при един пазар от 12-13 милиона автомобила годишно, че и нагоре.
стагнацията се изразява в това, че вместо 12% ръст имаме 8% ръст. Казвате, всички отиват в Китай. Междувременно обаче някои от европейските производители връщат тук част от своите дейности. Какви са прогнозите за развитието на европейския пазар? Европейският пазар има един път напред. Той трябва да се развива, защото всеки бизнес, ако не расте, той се превръща в губеща. Това не е идеята на бизнеса, но за целта трябва да има подпомагане държава. Като подпомага. В Великобритания, пример. Да, и както в Америка. Как се измъкнаха американците от огромната криза, която бяха изпаднали 2008-2009. Това бяха многото милиарди на лятти от администрацията. Доста трудно беше взето това решение. На Обама. Обаче. Да, обаче нещата се връщат и Крайслер си изплати задълженията към държавата. General Motors е на път да ги изплати всичките си заеми, които бяха му отпуснати от администрацията. Всъщност, колко време мина от тогава? Не е много дълъг период, като че 4 години е реално погледнато. Да, така че нещата са много... Още по-интересен пример от Америка. Тесла, която е една бутикова компания, произвеждаща електрически автомобили, направи невероятен бум. Те също получиха, мисля, по порядъка на половин милиард дотация от държавата, заем от държавата, който успяха за много по-малко време и то само с един единствен модел да го възвърнат и дори да натрупат актив от около 1 милиард долара на борсата, пускайки акциите си, въз основа на успеха на този автомобил, който между другото Tesla Model S беше обявен от Consumer Report за най-добрия автомобил, който те изобщо някога са тествали. Представете си, това е електрически автомобил. Абсолютно чист, с много сериозна мощност, с показатели равни на, да речем, на едно BMW или на Mercedes от топ категория. Така че, когато държавата правилно застане, когато правилно прецени посоката на инвестициите, които би могла да направи, нещата се връзват и нещата върват. Хубавото е, че тази формула, когато веднъж стане ясно, че работи, би могла да се приложи и в други страни, понеже ви отворихте темата за електрическите автомобили. На предишни изложения задължително всеки един от производителите представяше свой модел. Как се развива този пазар? Ами, пазара е малко под очакванията. Имаше много така блестящи перспективи. Между другото, на салона също има много интересни електромобили. На щанда на Рено това е четириколката Туизи, която между другото може и да се покара, което е така един много интересен, едно интересно преживяване. Вие пробвахте? Лично аз не успях, защото имаше толкова много желащи, че не исках да прескачам опашката, но както и да е това, ще имам възможност. Но за съжаление, даже и сега тук преди малко прехвърлих така един коментар за данъчната политика. Оказва се, че електрическите автомобили по отношение на гражданската отговорност се приравняват вярно на най-евтината възможна, но все пак се плаща. Имаш ли обаче някои данъчни облекчения, които бяха приети от правителството? Има, но не са чувствителни. Вижте, в целия свят, когато караш ти електрически автомобил, ти си освободен от данъци. Изцяло. За самия автомобил, не изцяло. Да, става дума за автомобил, да, разбира се. Или пък ползваш преференции, което е логично. Още повече при нас в момента имаме повече от нужното ток, електроенергия. Защо да не позволиме и ние да си позволиме тази работа, като не казвам, че ще глътнат кой знае колко много ток, но все пак това е една стъпка, която би могла. Безплатно зареждане, това е? Да, разбира се, не само безплатно зареждане. Единствената привилегия, доколкото знам, е да ползват синя зона без да ги закупчават. Мисля, че и при покупка не се плащат данъци. Имаше още едно облекчение данъчно. Именно, не е достатъчно. Определено би трябвало да се мисли малко повече. Ако се върнем към салона, най-впечатляващото, което се вижда не само тук, но и в Европа, е не толкова електромобилите. Те някакси минаха пика на интереса. Ще се развиват определено, няма начин да не се развиват. Но с доста спокойни темпове, тъй като инвестицията... По-интересната тенденция на пазара в момента са така наречените малки паркетници. Това са автомобили, развити на базата на клас B, да речеме, хетчбеци от типа на Renault Clio, на Opel Corsa. Автомобили, които, ползвайки същите платформи, същите задвижвания, същите двигателни гами,
дават малко повече възможности на купувача. Какви ценови нива се движат? Малко по-високи от хеджбеците, но защо казвам, че дават повече възможности? Това са така наречените псевдо седеходи или паркетници, които са с повишен просвет, пътен просвет, т.е. тя такава кола по-лесно би могла да се кара в по-разбити пътища, дори леко оф-роуд. Да, леко оф-роуд. Обемите им, вътрешните обеми са по-големи. По-удобни са за семейства с малки деца, предлагат повече багажно пространство. И другото, което така е плюс в цялата тази история, на базата на електрониката, не толкова с механични системи, те имат повишена проходимост. Говоря за модели като Renault Captur, за Peugeot 2008, за Chevrolet Trax, за Opel Mokka. Електрониката е вече толкова напреднала, че попадайки в някаква ситуация, в която един нормален автомобил няма да може да излезе, те създават една блокировка, която в 90% от случаите на затруднено движение би помогнало да се излезе от ситуацията, естествено, повишена безопасност. Със сигурност възбудихте любопитството на голяма част от нашите зрители и слушатели. Те ще имат възможност сами да проверят всички интересни факти, които съобщихте за пазара. Много ви благодаря за това участие. Илия Селиктар с информация за актуалните тенденции в автомобилния пазар.